тука. Те, няма мога сам, че те камера. Значи, имаме идеи за доста предизвикателство да правим там, какво беше с канела или ще оцет. Канела, оцет, там солиле, там няколко други чаленджи да бяхме там. Оня там шепнещия чаленджинги беше него и чаленджи. Всякакви... Те беше написано. Идеята ми е, ако някой има идеи, какво да снимаме. Идеята ми, ако някой има идеи. Добре, идеята ми да... Искам да кажа, да ми дава предложения какво да снимаме, няма да кажа. Да ми дава идея какво да снимаме, да напише в коментарите. Идея за предизвикателство или там нещо забавно. Някой ще гледа. За Милен един поздрав. Давай екстрактор. Още не да кажа. Значи, ако тези клипове ви харесват нещо, харесвайте, абонирайте се, споделяйте, коткайте, правите, а самиявката така... Изпирайте, ще се види просто сега. Как се види камерата тук е?